1931 година. Музиката и песните явно толкова много са се харесали на индийците, че в периода от 1931 година до 1940 година са произведени цели 931 филма, във всеки от които има поне 10 песни. Може би в определени исторически моменти песните и танците дори са били по-важни. Например, през 30-те години, когато изобщо започва да се развива много сериозно музикалният индийски филм. Има много интересни и любопитни факти, как някои от режисьорите още през 30-те години се опитват да премахнат песните и танци. И се оказва, че филмите, които те правят, са истинска катастрофа. По принцип, в един индийски музикален филм трябва да има минимум 10-15 разгърнати музикално-танцови номера. Bollywood soundtracks business is huge. It's very, very, very big because... Бизнесът с филмова музика е много, много голям. Ако музиката от даден филм е добра, то тогава се реализират огромни продажби. В Америка също издават саундтраковете на филмите си, но те нямат песни. При нас този бизнес е наистина много по-голям. Има дори и доста шашкащи факти. Един от филмите, пак от 30-те години, има цели 71 музикално-танцови изпълнения. Представяте ли си какво огромно количество от музика и от танц? Дори в ремейк, като Девдас, който е един филм по твърде известен индийски роман, в неговата съвременна версия, която преди 3-4 години направи страхотен бум, не само в Индия и въобще и по телевизионните канали, се наблюдава още по-така изясняване на самата драматургия и същевременно усъвременяване на музиката, усъвременяване на хореографията, прибавянето както на класически индийски мотиви, така и неща, които са по-характерни за съвременен индийски поп. Музиката за боливудски филми стъпва първо върху западната традиция. Даже за един от композиторите, Нушат Али, се смята, че той прави нововведение през 40-те, когато внася в такъв тип филми традиционна индийска музика. Дори като инструментариум, малко по-късно влиза типичния индийски инструментариум от типа на табла, ситар. Аз мисля, че има всякакви заемки. Поначало музиката в индийските филми е един хибрид, в който ние можем да срещнем всичко. Можем да чуем и фолклорна индийска музика, която е попреработена. Можем да чуем дори европейска класика, разбира се, рок, поп, т.е. всичко. There is no style to music. Music is not eastern or western. Няма различни стилове музика, западна или източна. Музиката си е музика. Не може да се каже, че копираме западна музика, защото музиката е обща. Дори в холивудските филми се забелязват източни мотиви в музиката им. Всичко зависи от това какво въздействие искаш да има дадена песен. Още през 30-те години се появява понятието филми сонгс, т.е. песни от филми. Стилът им е толкова характерен, че през годините започват да се произвеждат много творби, които се определят така, но всъщност тези песни никога не са били части от филм. Получава се нещо като киновариант на MTV. Наистина не знам филми сонгс какво означава. Предполагам, че е свързано с именно този музикално-танцовален стил в индийското кино. Това са песните, свързани с индийските филми
и най-често с сантименталната продукция, с сантименталните сърцераздирателни филми. Терминът филмисонг. Това е защото в Индия произвеждаме повече лирични и драматични филми, в които песента е важно изразно средство. Творците искат да изразят всичко с помощта на песните. Filmy Songs е типичното наименование на музиката за боливудски филми. Музиката в боливудските филми има особено съществена роля, защото една голяма част от индийците са неграмотни. Тоест, за да разберат квинтесенцията на филма, за да усетят състоянието, през което преминават актьорите, те трябва да усетят, да чуят музиката. В Индия още от самото начало започват да се търсят актьори, за които най-важното условие е да умеят да пеят. Формулата за успешният индийски филм се появява през 40-те. Творбите, които съдържат най-важните три елемента – актьорски имена, броя на включените песни и броя на танцорите, са наречени масала филмс. Еднакво съотношение мелодраматичен сюжет, красиви актьори, актриси, страсти, музика, танци, много песни, разбира се. За да се получи един касов боливудски филм, има нужда от множество елементи. Колкото са повече и колкото са в по-голяма доза, толкова по-успешен е той. Няма известна формула за успешен филм, независимо дали става дума за Холивуд или Боливуд. Никой не може да предскаже дали един филм ще бъде успешен или не. Единственото решение е да работиш усърдно, да застанеш зад филма си и да имаш увереност в това, което правиш. Когато работиш усилено, тогава достигаш и до успеха. Ако имах такава формула, ако я знаех, нямаше да седя сега тук, а щях да летя някъде по света. Разбира се, че трябва да има такава формула, но за момента все още не е известна такава. Просто защото народите, техните изисквания и вкусовете им се променят с времето. Още през 40-те години на 20 век се разбира, че когато се влагат доста пари, трябва да се разчита на създаването на звезди, също така на използването, успешното използване на музика и танци, и съчетаването на тези елементи се оказва, че е една печеливша формула. या गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ आवारा हूँ. Филмът Бродяга явно напълно отговаря на формулата. Това е един от най-успешните филми на една от най-големите звезди на Индия – Радж Капур, както и на индийското кино изобщо. दम भर जो इधर मुँह फेरे हो चंदा मैं उनसे प्यार कर लूँगा. Филмът Бродяга е един от първите признати в Европа. Когато се появи и на български екран, той потреса огромна част от българските зрители и събуди интереса към индийското кино в нашата страна. Не случайно, няколко години по-късно хората се редяха на опашки, за да гледат друг индийски филм – Слонът, моя приятел. Може би сега малко са позабравени част от индийските филми, които като че ли доста по-масово се представяха преди няколко десетилетия. И аз, например, си спомням как моите родители с умиление си спомняха за някои от индийските филми с Радж Капур, дори пееха една от песничките в филма Бродяга. Аз, например, бях много шашната, как, например, в
киносалоните, когато се прожектираха индийски филми, имаше доста циганчета. Те с удоволствие си танцуваха, пееха, припляскваха.